Най-важното нещо в живота е не какво имаш, не колко имаш, а колко имаш. Ти си моите следи горещи, от 1000 разтопени свещи. Огън в кръвта, помогни ми, загаси ме. Аз съм чашата, която чупиш, и куприната, която късаш. Моля те, ела преди края на нощта. Времето ще спре, сърцето ми ще спре, земята ще почака. Вземи ме бързо